Здравейте! В днешното видео ще се пробваме да направим най-високия клъч с онзи там металния новячок. Не го знам как се казва. Не знам колко е рекорда, но някъде около 2000 блока ще скоча. Мъни, ми дай един фулмастер. Дай ми един фулмастер, не се показва в кадър. Честита бъдни вечер. Надявам се да ви е хубаво. Хоу. Тук ще запиша координатите. И поле ще се спална много във въздуха. Чакаме да зареди горе някъде в левия ъгъл, ще запиша докъде да скипнете, защото ще зареди. Може да почакате с мене тук. Да, знам, това трябваше да го снимам като още като такова. Където вече беше заредила Майнкрафта, но почна. Та може видеото да не се качи на бъдни вечер, обаче за снимане на бъдни вечер, затова ще ви го кажа. Ще пусна Full Damage, защото да видите, че го прави истински. Ще замразя времето, защото това нещо, което удрям да не бяга. Сигурно някои от вас не знаят как се замразява времето. Сега ще ви покажа командата. Абонирайте се за канала, за да можем да станем 5 абоната до края на годината. И оставете по един мощен лайк на това видео. Малко да се раздвижа, защото още ми бъга. Коледен чест на бъдни вечер. Яко. Само малко ще побоя, защото тък му си влязох в сервера. Tick freeze. Опа. Всичко вече не се мърда. Сега на това прасе. Какви са ми координатите? Минус 81, 72, минус 29. Мисля, че вторите координати бяха за височина. Да. Сега клона черта, телепорт. Не знам какво е това. Телепорт аса. Минус 81. Къде е минуса? Минус 81. 1000 блока. Къде 29. Ще има да полетя. Преспаваме във въздуха. Вземам си един чук. Адамейс. И ставам на survival.
Ако успея от първи път, трябва да се абонирате. За да стигнем 5 абоната до края на годината. Или за бъдни вечер ще е супер, ако станем 5 абоната. Точно за бъдни вечер. Та, сега ще попадаме малко. Само още малко. Още 6000 блока. Там където пише блок в ляво, там са ми координатите. Та по-рано ви показвам командата за замразяване на времето. Как гадно се ударих. Ще полетим малко. Вече сме на 5000 над въздуха, на 4500 над пода. На 4000 блока. Следващия път ще го направя на 1000 блока, обаче май се мръднах напред. Трябва да съм наточил минус 29. Трябва да съм на така минус 81. И 29 ми е някъде тук напред. Да, точно тук. Добре, вече съм много близко до земята. Не успях. Това означава, че няма да се абонирате за канала. Добре, гледам си координатите. И то път само 1000 блока. Телепорт аса. Минус 81. 1000. Минус 29. И сега ще летим. Удар. Успях. Това умря ли? Ако умрял, значи съм го учил от първия път. Chicken freeze. Не съм. Kick freeze. Добре, този път от 500 блока. Телепорт. Аса. Минус 81. 500. Минус 29. Та след малко ще се разбием. Аз да не летя. Сега вече би трябвало да падам. Успях. Стига де. Ще телепортна на 1000. Само да спра да летя. Ще директно да падна. Телепорт аса. Минус 81. 1000. Минус 29. Добре, сега вече ако уча, трябва да се абонирате за канала. От 1000 блока не знам кой ще успее да го направи това. Само аз. Получих го. Обаче убих ли го? Не, стига. Може би, защото като го цъкнете 2 пъти, то първи път ми го маха. Чакай, сечих се. Така съм сигурен, че ще съм го учил. Защото ще падна. И вече съм под него. Тоест, ако свети, на 100% съм го ударил. Време е да станеш оранжев. Направо оранжев.
Направо в бяло ще умреш и ще остане само скелет. Сега на 100%, ако го уча, вече съм паднал долу и това означава, че съм го учил. Тик фриз. Да, аз забравих, вече съм го такова. Телепорт. Мен. 81. 1000. Минус 29. А чакай тук. Това вече не ми трябва. Аз след ли? Вече не. Добре, тук не успях. Съжалявам, че се бавя. Минус 81. 1000. Минус 29. Значи, аз искам да го направя това нещо и ще го направя. Та, абонирайте се за канала, за да можем да стигнем 5 абоната. Yes! Какво? Стой извън кадър. Какво стана? Успях да убия прасето с супер скок. Я да пробвам това прасе другото. Координати сега ще ги запиша. Ако го направя 2 пъти подред, трябва да се абонирате за канала просто. Минус 88. Вторите не ми трябват, защото аз ще ги направя и минус 25. И него го слагам така отдолу. Да съм сигурен, че ще съм го бил учил. Добре. Точно под него съм, за всеки случай пак гледам координати. Да. Телепорт. Аса. Минус 88. 1000. Минус 25. Опа, не е равно. Минус 25. И сега, ако успеете, трябва да се абонирате за канала и да оставите по един лайк. Ако не, просто видеото приключва. Как? Не успях? Как не успях да направя? Това. Това беше. И... Чао!